още една много човешка история. Историята на един хирург от Александровска болница, на Петър Наев и Добромир Иванов. Една реалити история. Денят на един хирург, така както не сте виждали. Всяка сутрин ставам в 6:30. Всички в семейството спят в момента и човек трябва да е максимално тих, за да не се буди съпругата ми и двете деца. И трябва да си призная, че е доста трудно хем да работиш до обяд в операционната, хем след обяда и при вечер да се занимаваш с две щури деца, но всъщност това е сладостта на живота. Моите първи страхове, свързани с хирургията, бяха от кървене. Тремор, така нареченото нетреперене на ръката, го имаш. И той изчезва с времето, когато се убедиш и се чувстваш уверен в себе си. Много трудно се оперира дете и обикновено това го правят хора, които или имат достатъчно опит зад гърба си, или са тясно профилирани в специалността детска хирургия. Така че тези, които се занимават с деца, може би са по-призвани от нас. Седем години детска хирургия. Оперирах ги без проблем. До момента, в който родих. След това сълзите текат, ръката трепери и казах, аз не съм за тук. Доверието на майката към лекара, това е най-трудното. Значи, не можеш да си представиш една майка с 3-месечно бебе, да ти го връчи в ръцете, ти да го режеш. Тя трябва да ти вярва толкова, колкото и на себе си, за да ти го даде, да ти го довери, да ти го повери. Не става. Не става по друг начин. Трябва да влезеш в доверието на близките, особено на майката. Четвърта зала. Доктор Димитрова ще бъде анестезиолога. Велев Грибнев, Шумарова, 9. Добро утро. Иве, дай ми 9-та първо да видим какво се случва от вчера, защото вчера нищо не се оговорихме с него. Има ли диурези, няма ли? То е много добре, бе. Сега камерата ще помоля до тук, защото вътре са тежко болни и по-добре е да не ги притесняваме с присъствие. С доктор Велев ще оперираме пациент, който има туморно образование на дебелото черво, на ректума. Трябва да бъде премахнат тумора с част от дебелото черво, след което ще се направи така наречената анастомоза или съединяване на двата края на червото, което е останало. Благодаря, колеги. И аз благодаря. Доктор Шумарова, ще бъдете ли така любезна да затворите коремната стена, ако обичате? Мога ходам да хапнем. Нали? Дадена. Тя е, да. Трябва да мине време да излезе хистологията. Да. Да се възстанови. Това е най-важно сега. По-нататък ще ти кажем какво ще се случи. Най-трудното е да кажеш диагнозата на пациента и
най-трудният въпрос, на който ни случва да отговаряме е: докторе, колко ни остава? Защото ние, въпреки че знаем какво ги очаква пациентите, никога не може да бъдем точни в прогнозата си, защото все пак това е Божа работа, ние сме само и изпълнители. Всеки един от лекарите в хирургията и в болницата има някаква лична мотивация, за да го прави. Очевидно не е парите. Някъде около 1000 лева максимум получава един месечен хирург, 1000 лева на месец. Максимум. С извънреден труд, с дежурства, с стаж, с всичко. Когато виждаме обаче, че губим битката с смъртта, ние се чувстваме във всички случаи виновни и търсим вината вътре в себе си. Затваряме се. Единственото нещо, което се помни, е колко човека са загинали и всеки един от нас си спомня в детайли всеки един загубен от него пациент и с това нещо трябва да живее. Това е една от най-сакралните ни части на съзнанието, която се опитваме да скрием. И когато си говорим за това нещо, веднага в съзнанието ми изниква един просто за мен е уникален случай. Една пациентка, която скоро оперирахме при нас, при разговор с дъщеря и аз обясних, че все пак нещата така или иначе тръгват в посока, която не можем да контролираме и от тук нататък всичко може да се случи. И най-силното, което се случи с мен и това преобръща всъщност представата ти за човечност, мога да кажа, е една картичка, която тя ми даде след срещата ни. Даже аз се пазя тук и може би ще я пазя дълго време. Предполагам, че искаш да я прочета. Тя гласи следното. Започвам с една дума. Благодаря ви. Каквото и да кажа, ще е малко. Радвам се, че все още има такива хора като вас и че ще направите всичко по силите си, дори и невъзможното за него. Радвам се, че ви познавам. И ще завърша отново с фразата "Благодаря ви, доктор Грибнев". От името на София, пациентката, и от мен, може би е по-добре да не казвам името на дъщерята. Това силно разтърси емоционалния ми свят, защото тази жена в последствие ние я загубих. И след случката аз отново потърсих контакт с тази жена. Тя ме увери, че за в бъдеще ще продължи, ако се наложи, да търси нашата помощ, защото ни има пълно доверие. И до ден днешен не мога да намеря точните думи за това нещо. Тези неща обръщат света на хирурга.